Какво става, потребители на YouTube? Аз съм Откачак Побеги и днес играем CSGO. Само че малко ми лагна. О мага. Може и малко да ми лаги от тъпият фрапс бандика. О мачка. Не. Пуста кошки. Ай-ла. Поне е хубаво пистолетче. О да. И в тази игра играя само с ботове, защото за сега не ми е купена. В смисъл не съм си карал пари в кеш терминала. Иначе ще си ги вкарам. Имам в момента ръчно 150 лева. Като си я купа, вече си играем мултиплеер. Или ще намеря как да я кракна. Фук! И да знаете, че това е на трудни ботове, така че да не се оплаквате. Един. Защото който иска да играем двамата на CSGO, скайпа ми ще бъде в описанието. И ако също някой знае как да я кракне или там хакне, защото и аз искам много да играем мултиплеер. Ама виждате, че се... Аха. Готово. Мама им! Да, хора, това много съжалявам, отеша на голяма трудност и... За съжаление... Не го убих.
Вот. И съм на малко хилт. Ще трябва да внимавам малко бейби бейби. What the fuck? Това, хора, да знаете, не съм лайфхак, просто предположих, че там има някой. Имаше. Сериозно ви говоря. И също може и да снимам с фейскам. Скоро ще купувам камера. Кажете ми как? Това все едно е някакво про. Дето не е бот хич. Хич не прилича на бот. Ега си добрия. А за какво ли ги направих на такава трудност? Междуто, за преди малко, там просто много често са крият и затова знаете ли кой че няма да игра с СРП. Взимам си моето оръжие. Ай баш, че сега ще ги цепим. Твърде много на едно място. Твърде много на едно място. Okay, let's go. Окей, отцепахме ги. Окей. Добре! Вау, много съм зле. Да, това извинявам се за скайпа. Ти къде ми подминава, братчет? Ти... What the heck? What the heck? Въобразявам ли си или бот има спидхак? Да, и ако може малко повече коментари и повече абонати. За сега имам 10-11 абоната, но аз искам повече. Не. Пак Криптос Гранде! Сега ще му отмъстя на тази кучка. Ела бе, кучко, къде си? Къде си бе? Ей! Това е Хенри. И вижте каква готина ножка имам.